Se to nemůže. Ta ty víš, že já nemůžu, že vidíš, koliku karára vůti u balkona. Dá se, když si berem tezi po ne. Neskáš li? Neskáš. Hájde, se bírej. Ти. Ти, аз няма да събирам нищо. Кажи, копалета. Да събирам ли тези, тате? Не, не, не. Тате, как ще движиш в стаята, тате? Копалета. Дупка? Да. Коя дупка? Подъем. De pustaca. Aș și ghi se biră, tate. A, și ce? Aș și zem culișcătă în avem, dobre? Ne. Dobre, haide. E, mi ca ce în gori, că ai. Ca să dmi, iată ca. Nu mai ce fac. Може, може, отука, отука, тате, отука. Ръката, айде напред. Браво! Назад, назад! Назад, тате! Назад, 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 назад. Да събирам другите, тате? Да. Добре. Ето е отца, тате, ето. Искам ли отца? Толка ли искаш? Да. Ето. Леко да не ти падна на кръпчета, тате. А, казах ти леко. Дай, дай, дай. Не можеш да движиш никъде. Много работи в кара, тате. Гляди, я стана. Е така. Дай тази стулка. Айде, искаш ли да ти бутам, тате? Дай ми канам. Какво? Не е на тебе, тази. Тази, само на тебе.